Завършваме с нещо любопитно. Хем прилича на омлет, но не е точно. До някъде можем да го приличим и на суфле. Вкусен десерт, който се приготвя бързо. Това ще видите. Основното му достоинство е, че се приготвя бързо, но е и много вкусен. Може да го направите и в солен вариант, сега като се замисля. Просто си спестявате захарта. Разбивам животинска сметана, която задължително трябва да е студена. Аз пък ще разбия. Какво ще направиш? Първо разделям яйцата на жълтъци и белтъци. Жълтъците ще разбия с захар. Същото ще направя и с белтъците, но по-отделно, защото искам да вкараме много въздух в тях. Яйцата са на стайна температура. Към животинската сметана добавих отново животинска, но този път е заквасена. За пръв път опитвам тази комбинация. И? Добре. Животинската сметана, течната, е с млечен вкус. Другата е леко кисела и... И разлива. Да, и прилича на кисело мляко, но по-мазничко. Доста по-мазничко. Добавям брашно, като го пресявам за всеки случай. Да няма бучки. След това разбърквам внимателно. Сипвам жълтъците. Ванилията сложихме ли? Не. На теб се пада тази чест. Добре. Ванилия за аромат и чак тогава идва ред на белтъците. Те обикновено се слагат на края, за да не загубят от обема си. Да си признаем, за пръв път приготвяме тази рецепта. Очаквам да стане нещо като голямо суфле с млечен вкус. Да видим обаче. След 15 минути във фурната, ще отсъдим. Суфле ли е? Палачинка ли е? Десерт ще е. Е, това със сигурност. Има захар вътре. И ванилия. Керамичната... Ванилията не е критерий. Знаем. Намазвам добре керамичната тъбичка, в която ще изсипем сместа. Ако искате, може да поръсите и с кокосови стърбатини или пък парченца с шоколад. Разпъркам добре, за да няма бучки. След това идва ред на жълтъците. Да. Ванилията, когато искаш, тогава я слагай. Вижте ги сам. Разбити с захарта продължително време, те побеляват леко. Стават бледо-жълти. И пухкави. Добре, че има силиконови шпатули. Финтираме. Тръгна да отваряш ванилията, сипваш жълтъци. Финтирахте лекичко, няма да се сърдиш. Аз съм се сърдил. Фурната е загрята на 180 градуса. Ще печем, знае ли човек, едно суфле. Никога не казва предварително кога ще е готово. 15 минути мисля, че обаче ще са достатъчни. Оха! Перфектно изпечено суфле. Толкова е пухкаво. Малко мляко отдолу. И на какво ще да прилича? На залцбургски кнокълн. Точно така. Десерт, който вече сме ми показали. Веднъж сложено в чинията, суфлето... Вече не е суфле. Не е толкова красиво просто, но иначе. Вижте колко е. Като пияна. Поръсваме с пудра захар, може да гарнираме и с сладко по избор. Как е? Супер как. Сметана, яйца, захар. Вижте точно как го приготвихме. Горещо е. Пухкаво. Топи се в устата, като захарен памук.